Чаева едно. Я да минеме тук сега. Улица Баба Вида тук. Баба Вида е едно от десната страна, зад хотел Бонония. Шахтите пак са на нивото. Лани. Гледай тук. Тук са запали тия дупки, бе. С нещо са ги замазали с мистрийката, сигурно. Това не е истина. Ето и тук. Тук какви кратери имаш. Ама като гледам този асфалт, месец време е отишъл. Завали малко по-силен дъжд и пак ще иде и той. Ох, леко ще пропуснем тук изрезките. Да. Пу ще ремонтира с тази градина. И тази котка как тича по оградата. Мене ли тича? Продължението на пазването го Баба Вида. Има ли една улица в Видин, която да е от началото до края права, без да е завои, без да минава през парка, от другата страна продължава, или да минава през някакъв блок, свършва и след това продължава от другата страна в кавето. Каква тая глупост? Айде на пазаря! На пазаря! Както казва колегата Валю, пазаря. Та улица, що горе се е запазила, но шахтите са на 20 сантима под нивото. Тук тия изрезки така са станали, като изкуствени неравности, нали, ограничители на скоростта, глед, хоп, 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 морската болест е готова. Тук вlevo бившия... Няма да казвам, едно време беше Лотос, записвана на Лотос, паркинга отпред съм го снимал, ходейки пеша на телефона, колко е красив и прекрасен. Тук на времето, преди време, ето тази шахта имаше една гума, снимах я, ето вече е оправена. Тук пак така са запълнени дупките 3:1 с бистрията. И както казваше Веско Николов, камионджията, да направиха реплики и за него. Ти го гледаш, то е верно ли? Истина ли? Чакай бе, като е шофьор на камион, какво? Мога да има висше образование, човек. На времето в телеграфа имахме една женица, тя миеше чиниите и чашите, студената кухня, с 2 висши образования. 2 висши образования и мие чаши и чинии. Да, защото не може да си намери работа по специалността. Така че не се знае. Шофьора на камион може да е висшист. Племенника ми той завърши право, в София живее и не може да си намери работа по специалността, защото са малки заплатите. И то в София. И той е отличник. Да. Това е стига глупост.